този господин Бистрев, ако ме чува, да е жив и здрав. И всички нека да се обичат. Благодаря ви, господин Иванов. Следващия поздрав също ще чуем в ефир. Добър ден! Добър ден, госпожо Чернева. Всичко най-добро на екипа ви и на всички Славянко. Вълчано съм от това, ще се постарая да бъда не толкова разточителен. Искам да поздравя всички мои приятели и почитатели, които благодарение на това прекрасно предаване на Радио Шумен Денят на совите имам, като им пожелавам всичко най-добро и им обещавам да продължавам да бъда това, което са намерили в мене най-доброто, да не се променям. И с ваше разрешение и с разрешението на музикалния редактор, когото не искам да обидя, естествено, ако ми разрешите,